Когато Господ ходеше по земята е сборник със 77 фолклорни легенди с тълкования. Професор Албена Георгиева е най-увлекателният събеседник за всичките 90 издания на документалната поредица «Фолклорът». Ценност е човек да се докосне до нейното знание и именно за това неведнъж е фокусирана от нашата камера. И както професор Георгиева пише, в българските легенди обикновеният начин да се означи качествената специфика на времето, в което се развива действието, е формулата «Когато Господ ходеше по земята». Тази формула може да се каже е емблематична за легендите. Тя помага да се разбере характерът на фантастичното в тях и е образен ключ, който представя фолклорната идея за основанията на света и за начина на неговото изграждане.